Значи, принципно, бравата Герда наистина няма измислен начин за отключване, така наречен ключарски способ. На шпер, нали, измислен начин на шпер, за да го кажем, за отключване. Тая брава се отключва единствено само с ключовете. Когато човек си е загубил ключовете, тогава наистина едно отключване на брава Герда става много сложно и трябва да се работи от специалисти, специалисти ключари, които да знаят къде могат да отрежат така наречена, нали, бравата и вратата, къде има слаби места, за да може да се прекъсне връзката между брава и врата, за да се отвори вратата, защото тя е, когато е монтирана от качествено и от специалист, въобще тая брава без ключ става много трудно отваряема.